Здравейте, здравейте, YouTube! Днес е понеделник и е време отново за трейдване. Бях известно време в Гърция и поради тази причина не бях available, наличен, т.е. за записи. През това време търгувах, между другото. Петък беше доста смотан ден за мен. Реално завърших апексите на загуба тогава. $250, мисля, че им беше загубата на единия акаунт, и то при положение, че го върнах от сериозна загуба, 700 и нещо. Но просто такъв странен ден не съм виждал наистина от страшно много време. Даже не се сещам въобще. Виждал съм такъв ден, в който фьючерса и CFD тотално различни неща да правят. А пък аз си правя анализ по принцип на фьючер и влизам на фьючерс и влизам на CFD. Но в този ден беше просто ужасно, както и да е след тая. Да видим днес какво имаме. Така, започваме с това, че сме бериш за деня. Обрали сме един daily low, втори daily low, трети daily low, четвърти daily low. И тук имаме пети daily low, който също е взет с така съвсем малко, но все пак е взет. И следователно доста бериш моментум сме натрупали в днешния ден. След 4 минути е Нью Йорк Open, сега е 4:26, 4:30. Нью Йорк Open би трябвало да влезе още обем, още ликвидност, но генерално, за съжаление, все още сме си бериш. Така че лонговете биха били опасни в момента. Но така иначе аз влизам за малко движение, така че ако случайно ми даде някакъв сетъп за лонг, що пък да не бих фанал и лонг. Така, какво имаме тук? Доста бран ликвидност между другото, но пак казвам, лонговете биха били рискови. Тук имаме един гап, булиш гап, който към момента респектираме. Така, обаче тук имаме и Bearish Gap, който респектираме. Така. Добре. Да видим на един час. Имаме Demand, който респектираме. Така, това е единия Demand, който затваряме с цялото над него. Тук имаме втори Demand, но няма да го маркирам него. Затваряме с цялото над него. Тук има един лоу, който ме притеснява. Той вече е взет всъщност. Така че може пък и да даде някаква реакция за нагоре, обаче то дава реакции за нагоре, обаче може да видите какви дълги уикове имаме тук, следователно може да влезем на лонг и да ни стоп лосне, например. Така че дори да има лонг, предполагам, че ще има някакви свипове тук. Абе, опасно се. Нека да видим футпринта, какво ни показва. Футпринта ни показва, мисля, че аз съм шернал само TradingView, така че вие няма да може да видите, но футпринта ми показва, че в 5:30, 5-минутния кендъл е бил с доста волюм, булиш делта. Да, делтата е 232, тотал волюм е 3900, имаме трапнат, или е трапнат селър, или е било ам, или е било buy limit order, тъй като имаме 105 единици в бит колоната, а пък бит колоната не е задължително да бъде seller. В смисъл, там може да бъде и buyer в бит колоната. Ако този buy е limit order, малко е объркващо, но да, по принцип някои хора смятат, че в ляво е само sell, в дясно е buy, като видят червено значи е sell, като видят
Зелено значи е buy в отпринта, но не е така. Лимит ордерите излизат от другата страна. Така, да видим. По принцип, въпреки че е малко рисково да се влиза на бай, аз съм влезнал на бай някакъв много късичък на FTMO. Днес реално съм на $551 профит на FTMO. Мисля, че сега ще мога да ви покажа. Ам, Имаше един трейд, който го държах доста дълго време. Може да ви тук. И реално доста загуба направих. Но когато приемате загубата, после може тази загуба да се сбие. Не знам дали се вижда добре, но накратко $415 загуба съм направил днес на един трейд. Но след това от няколко трейда успях да си върна тази загуба и в края на деня, всъщност за сега, съм на $533 профит. Не знам дали се вижда тук. 533. Да, не знам дали се вижда сета. $533 профит. Като един от байовете ми е на 3364. Тоест, ако бях държал все още, в момента цената е 3350, смисъл загубата ще да е огромна. Така че трябва да се затварят губещите трейдове на време. Даже не бих казал, че дори аз съм го затворил на време. Трябваше доста по-рано да го затворя този трейд. Но да, просто смятах, че оттам ще ревърсне, но не ревърсна. Но it is what it is. Сега затварям още малко профит тук. Добре. Добре. Ами, докато си говорим, бях ви показал, че съм на $533 профит, но вече е 783. Ето тук, не знам дали се вижда. Ето тук. Ето тук, $783 профит. Така че още $200 нагоре. $231 нагоре. Направих с този трейд току-що. Ето мога да ви го покажа и на 5 минути как изглежда. Bullish гапа е респектиран и дисреспектваме bearish гапа. Можеше всъщност доста повече да го държа този трейд. Но както и да е, все пак съм доволен от днешния ден. $783, като това е профит на FTMO, не е на Apex. Така, да видим какво може да очакваме тук сега. Видим, че този трейд реално беше това нещо. Така, малко рисковано, но ето така. Едно към едно, чиста работа. Реално, всъщност не беше точно това трейда, само искам да погледна, защото в Futures и CFD-та много от 51. Секунда само да погледна. 5 минути. 51. Да, ето тук. Горе-долу, да. Горе-долу от същото ниво. Просто аз гледам на Futures графиката, както казах вече. 51. Ето го. Не, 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 не. Да. Аз бях прибрал Partial малко по-рано. Но да, ето това е. Едно към едно. Трейд. Така, и да видим, както казах, се трябва дали сме бериш или булиш. Ако
Целта е 3 долара движение. Ако видите сетъп, може да влизате. А пък в случай на футпринта имаше сетъп. Така, и сега си мисля, че може да продължим движението нагоре. Изтривам от това. Там, само че се върна обратно на Futures графиката. Добре. Така, и да гледаме футпринта. Какво ще ни покаже? Футпринта ни показва още трапнати селари, евентуално. Между другото, ще си купувам по всяка вероятност втори монитор, защото просто не се търпи на този малък монитор. Я видим долара какво прави. Доларът е влезнал в някакъв bearish gap, така че реално може да дропне. Той също е обрал немалко ликвидност. Паунда е направил мега дроп. Добре, за сега мисля да чакам, защото честно казано малко не ме кефи да трейдвам първите 15 минути на опана. Тук този bearish gap вече е въртнат и като тапнем в това ниво, ще искам да видя футпринта дали ще ни покаже нещо. Оп, удари ми алармата. Удари ми алармата, обаче не виждам нищо интересно. М, Мисля така да направя. Да се шерна. Оп, сега вече почна да се случват някакви неща. Добре. Добре, може и да станат нещата сега. Малко не ме кефи, но ще му дам шанс. Order filled. Добре. Ах, фак. Това беше много косъм. В смисъл, исках да се премести 100% нагоре. Добре, ще го преместя тук. Защото, както казах, направих загуба в петък и сега не ми се рискува много, много честно казано. Така че бих искал да започна с някакъв win. Добре, 200 профит. Добре, добре, добре. Stop filled. Stop filled. За колко малко не ми удари типито, леле. Ужас. Добре, добре. В крайна сметка успях да направя някакъв профит. Fucking shit. Добре, в крайна сметка добре стана. В смисъл не беше идеално, но там някакви 200 долара профит или 100 и нещо май стана. Така. Между този път съм забравил да си блърна екрана, така че може да ми видите цялата натурия отзад, ама това ми е офиса, така че
се тая. Общо взето. Се тая. Дали има някакви ротери, кашони отгоре над гардероба. Така, добре. 254 долара реално е профита за днес. $254. 254. Добре, защо се бъгваш? Както и да е. В смисъл, тук беше за някакви минути доста добре. Мисля, че ми филна част от Take Profit и след това ми филна Stop Loss. Мисля, че точно това се получи. Добре, не разбирам защо се бъгва това. Може би ще трябва да изчакам. През това време цената се развива доста добре. Да, реално $254 профит, цената тук щеше да удари full TP, но след това, както казах, искам да си подсигуря това трейдинг дроудауна. За сега вече е добре, така че може би вече ще мога да търгувам по-добре. Така. Добре, ще видим. За сега мисля да изчакам. Но все пак смятам, че цената ще ходи още нагоре сега. Мгм. Значи този трейд, който ми изпълни сега, беше за колко време? Една, две, 3 минути. За 3 минути $250. Мисля, че даже мога да приключвам вече. Това е заплата на някои хора. По принцип мога да приключвам, да сега не мога, защото искам да пасна поне едно 5-6 акаунта на Apex и да си ги вържа, защото 5 акаунта вече могат да намалят доста риска и да рискувам $100 да направя примерно 100 и по този начин ще правя $500 с един трейд. Apex акаунтите са изключително ефтини, линк ще има в коментарите. В момента мисля, че има 80% намаление, ако използвате код STAN, така че за хората, които искат да търгуват Apex, могат да го направят с моя код и да използват намаление, като аз лично използвам $50,000 акаунт, но може да се вземете и 100,000 повече, ако имате такова желание. Като аз използвам Trade to Wait, така че когато си купувате $50,000 или там какъвто и да е акаунт, нали, моята препоръка би била да използвате Trade to Wait платформа, защото е доста удобна, както и вие може да видите в случая сега. Така,
Да видим какво се случва с FTM-ото. FTM-ото също върви доста добре. Мамка му, забравих да вляза на личния акаунт на Лонг. Е, да, сета. Но в крайна сметка респектирахме за пореден път деманда. Този тук също, между другото, сме го респектирали, обрали сме Daily Low, така че сега ще видим тук от Supply какво ще даде. Или от този тук. Но генерално в момента изглежда влизат бит, така Ask. Влиза Ask определено. Дали да не вляза за малко по-продължителен трейд на личния акаунт. Защото ако сложа тук тесен стоп лос, най-вероятно ще ме стоп лосне. Тъй като не ми е толкова прецизно ентрито в момента. Мгм. Не, няма да влизам сега. Не искам да чейсвам цената. Това принцип е доста грешно да се преследва цената. По-добре е цената да дойде при теб, колкото да я преследваме. Така че, може пък и това да беше възможността днес. Този лонг. Сега ще видим дали ще направим някакъв ретрейс. Да видим през това време какво прави NASDAQ. Така. Мале, как ме заби. Да. Слагаме се една аларма тук. И една аларма тук. Добре. За сега ми изглежда, че ще търдашим, да. Да. На NASDAQ, когато влизам за 10 поинта. Ако ще скалпвам. Тоест сега е тук от 22 до 32, примерно. Ето, штрак 22, 100% е тук отдолу, примерно. Тоест нещо е такова. Така, 22 до 32. Ето. 32. Ето. Така. И штрак. Готово. Take profit. Easy peasy.
NASDAQ, между другото, да, не знам, защо не трейдвам NASDAQ малко по-редовно. В смисъл, доста е лесно да се хващат 10 поинта движение. В случая даже според мен ще стане повече, според мен ще го обере даже този хай на 15 минути. И ще стане едно към 1,55. Мгм. Това беше трейд за... Това беше... О, пак ли забивам този лаптоп? Пак ще изпържа яйца на него. Но да, това беше трейд, който е за по-малко от една минута на NASDAQ. Но не съм влязал в него, просто ви показах, че ще ретестнем тази линия 9 EMA. В момента минава над вилапа, над средната линия на вилапа. И И изглежда, че този... Така оставихме equal highs по принцип на една минута, така че най-вероятно ще бъдат обрани, но и да не бъдат обрани, в смисъл реално ентрито беше от 22, стигна до 36. Така че дори над 10 поинта беше и то за една минута. Но сега да, от тук най-вероятно може би ще ретестнем тази EMA или тази. Може би дори от тук ще тръгне директно нагоре. В смисъл, окей. Добре, се върнем на златото. През това време да видим толкова прави. М. Ако бях влезнал и тук, дали ще да го изпълня преди, защото се колебах, честно казано. А защо? Защо се колебаех? Не бях сигурен дали тази зона ще издържи тук. Но за сега респектира обаче колко е часа. 52. Пред мен ще продължим нагоре. Добре. Но ми се иска сякаш да изчакам да отвори единия час. Новия един час да отвори, т.е. Добре, Насдака явно няма да изпълни 20 points движението. Но пак казвам, изпълни 10 points движението. Без проблем. Вече. Still fine. Тук има bullish gap, който се респектира. Но не му гледам на Nasdaq от принта, така че не мога да кажа много в момента за него. В момента сме в рейнджа на 15-минутния кендъл и трябва от някъде да го пробием. Аз даже не съм гледал на дейли какво става. А, Даже не знам дали гледам в момента правилния контракт. Ние сме на all time high. М, Честно казано, да, мисля, че сме за нагоре, но не го трейдвам толкова много Nasdaq. Така че е back to gold. Shit. Май съм го изпуснал. Не, всъщност не съм изпуснал, кой знае колко.
Да, реално, дори ако бях влязъл перфектно тук на 14,5, ще да ми изпълни трейда ей сега чак. Тоест, щях да съм една, две, три, четири, пет, шест, 7 минути в трейд. Не, че това е много, 7 минути, ама все пак. Събрах. 7 минути за $300, много ли са? Може да напишете в коментарите. Дали си струва 7 минути за $300? М, За сега се респектирам. Може да видите как респектираме и тези нива. Ask. Респектираме. Има week тук. И продължаваме нагоре. Тук имаме нов. А, той е High Volume Not My се нарича. В принцип аз му викам POC за по-лесно. На самия кендъл. Тук отново имаме High Volume, POC на кендъла. Сега този кендъл е малко спорен, честно казано, защото имаме 78 негативна делта на това ниво. Обаче тук пък имаме 114 позитивна делта на това ниво. И си го респектираме. А, Делтата за деня е булиш вече. Между другото, не мисля, че не беше булиш от 9. Ревърсала може да се спотне. Ето тук в 3.30 кендала, сега ще го покажа. Но аз тогава бях в залата. Ето го 3.30 кендала. Цената през целия ден дропва. Това е последният кендъл, най-ниската точка от NASDAQ. Нещо направи. Опа! Тако стана маняк. Обрахме си хая. Това, което трябваше да стане още от 9 по принцип. Но нищо и сега е окей. Както и да се върна на обяснението. Така, в 5.30 кендъл, така в 3.30 кендъл, в който бях в залата, не го изтрейдвах това нещо. Ако е в уика трапнат селър или buy limit, е тук, има имбаланс, не знам, не знам какво стана. Интернета ли ми е забил, лаптопа ли му е станало лошо. Чакай. Така, интернета ли е забил, лаптопа ли му стана лошо, не знам. Така че не знам какво от обяснението се записа. Затова накратко. 3.30 кендала, пока е в уика, трапнат селър или пък buy limit, не е сигурно. Каквото и да е сета, защото е имбаланс тук на ключово ниво в демант зона сме. Има и два buy имбаланса и реално след това, след този кендъл, ето го, секунда само да покажа къде беше. 30. Ето го кендъл в 3.30 и оттам насетне тръгва този лонг. Това обръщане. Да. Сега 1 час затваря. Така че може да стане нещо интересно. Евентуално тук да направим някакъв ретест.
и да продължим нагоре. Сега ще видим. Този мак е за изхвърляне, а е чисто нов. Какво е това, бе, братче? What the fuck? Ей, това е волюм. Обаче, обаче това може да е сел лимит и затова да е в Аска. What the fuck? И разбира се, точно сега ще ми забие Cluster Delta откачам. Този MacBook просто е пълен шит. Не си купувайте MacBook Air, отца ви казвам. MacBook Air е пълен шит. Пълен шит. Ще се спра камерата известно време, да може малко да изтине това лайно. Защото най-вероятно в момента изпуснах лонг. Виж го, бе! И ще откача. Добре, тук за сега, честно казано, не ми се рискува много да влизам на Апекса. Затова влезам на личния с доста малко от size. Това ниво ми е доста ключово. Така че ще изчакам за Апекса със сигурност. Добре, вътре съм в личния. А, таргета ми е $2,50 на едното entry и
А, колко ми е на другото? И $5 на другото entry. И след малко идвам, така че наслаждавайте се на графиката, ако ви е интересно. За сега нищо, кой знае какво не се е случило. Ако бях влезнал между другото на Apex, вече щеше да ми е изпълнил take profit. Докато на CFD не ми е все още, защото има доста голям спред там. И поради тази причина не ми е изпълнил take profit. Първо, това е едната причина. Втората причина е, че има леко разминаване в графиката. Отново, за съжаление. В смисъл, може да видите 5 минути на Ланда, как изглеждат. Реално, ето на Futures как изглеждат. На Futures сме в уика на кендъл от 4,55, а на Ланда сме реално бериш и сме доста далеч от уика на кендъл от 4,55. Така че в момента пак има някакво разминаване между Futures и CFD и това далеч не ме кефи. Когато има такова голямо разминаване, по принцип избягвам да трейдвам. О, добре, имаме и булетче. Май ще взема да... май ще взема да направя нещо така на Futures. Сега ще видим. Ако го респектираме, този гап, може би ще вляза. Трябва тук да затворим булеш. Мгм. Добре. Щеше да е още по-добре, ако не ми забиваше това. Клъстър Делтата. Защото сега не мога да видя. Добре. Сега вече виждам. Ами, респектираме го това ниво, така че в момента не бих влизал на нищо. Добре, тук имаме. Ето, не го инвалидирахме го това. Инвалидирахме този гап.
Така че за сега ще чакаме. Този ордер е някакъв много голям, но може би е бил сел лимит. Не знам. Но пък е Bearish Candles, Bullish Delta. За сега най-добре е да си стоя на ръцете, честно казано. Тук имаме един имбаланс, втори имбаланс, от който евентуално може да вземем бай, ако въобще има смисъл от бай. За сега съм по-скоро за сел. Просто това ме обърква. Това ниво тук ме обърква, честно казано, защото няма как да знам дали е сел лимит и затова излиза в аска или, или си е бай. Агресив бай, но не може да, но не е, как кажа, достатъчно да помръднем цената нагоре. Странно. Така че като получаваме такива смесени сигнали, е по-добре да стоим на ръцете или най-много да намалим риска, с който търгуваме. Да видим през това време Nasdaq какво прави. Не изглежда зле, честно казано, за нагоре. Търгуваме над този 15-минутен opening candle, така че най-вероятно е това. Между другото, предният трейд, който бях маркирал на NASDAQ, не от тази сесия, а преди няколко дни, който бях просто го сложил така, излезе едно към две. Така. Така че тук търгуваме се вече над VWAP, над 9 и 21 имаме, така че имаме и bullish bullet. Така че за сега не изглежда лошо за лонг сякаш. Но аз не трейдвам Nasdaq така иначе. Просто го слагам тук да видя дали ще ми излезе. Ако почнат много да ми излизат трейдовете на Nasdaq, може би ще се преместя да трейдвам Nasdaq. Охо, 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 оп, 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 оп. Златото гърмеш. Добре. Сега въпросът е какво ще правим от това ниво. Хм.
Добре, затварям си аз две от позициите на личния акаунт, защото не ме кефи, честно казвам, как се движи различно CFD спрямо Futures, защото ето вижте CFD, на мен типито им беше ей тука, на някои от позициите. И ако беше на Futures, вече ще да е изпълнено. А пък на CFD не е. И това не ми харесва въобще. Така че затворих си част от позициите на личния акаунт. Там съм доста премерен с риска. Така че предпочитам да така и да си остане. Да, сега респектираме отново това ниво. 17,6 до 14,6 за 0 бройки. Така че може би трябваше да му хвана едно шортче тук. Но не ми се шортва, наистина. Но ми е смесно в момента. Направихме отново болеш болет. Не ми се шортва. Сега въпросът е какво ще направим от... Тук има пок и имбаланс. Тук има пок и имбаланс. Ще изчакам да е този едноминутен как затвори. Добре затвори, честно казано. Добре, ако вляза тук на лонг, стопа ми ще е малко неприятен. Ще ми е стопа. Добре, може би ще направя така, ще намаля риска. Много е на кантар сега. Булиш делта тук доста. Добре, fuck it. Order filled. Order filled. Възможно да съжалявам за този лонг, ама намалил съм се риска, така че. Реално, ако си бях влязал, където ми беше първоначална идеята, вече тя съм се го изпълнил даже. От 13 до 16 вече ще да изпълня. Да видим нещо изпускам ли. Да, изпускам, че тук има 15 минути булиш гап. Така че може и да дропне и да си ретестнем булиш гапа. Най-вероятно тук има имбаланси за ретестване, така че
Ако цената отиде тук нагоре, най-вероятно ще преместя 100% на N3, защото този лонг ми е сравнително рисков, честно казано. Доста заренджихме в този гап. Добре, ще се мютна за малко. Така, back in the game. Че гаража беше отворен нещо. Да видим какво се случва с позицията ми. Доста неприятно. Хм. Добре, тъй като съм намалил риска двойно, се чуя дали да не вдигна стоп лоса двойно и тейк профита двойно. Хм. Или просто е така. Защото сега тук е страшно много за рейнджи. В смисъл, това не ме е кефи. М, Айде бе, пушит. Не, голяма е мъка тук. Това ниво се окаже някакво много силно. Не може да го преодолеем за сега. Stop filled. Stop filled. Добре, стопнаме тук. Мисля, стопнаме на профит. 268 профит за днес. А не, 289 профит, просто не се апдейт. Не, 268 е просто след комисионите. 268, значи 289. Нещо не ме е кефи, честно казвам, тази сесия. В смисъл, първият трейд добре, но сега много такова неприятно сме заренджили в нищо, нагоре, надолу. Реално, откакто е отворил това един час, ето, в 5 часа, цък, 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 цък. В смисъл, как да го трейдам това нещо. Така че доста е такова неприятно в момента. В смисъл, неприятен е прайс акшена. Я видим NASDAQ какво прави. NASDAQ се движи много по-добре в момента. И даже ако му бях влязал на NASDAQ едно към едно, вече чак да съм излязал даже. Ето го. Едно към едно. Чиста работа. Штрак. И вече сме два трейда едно към едно са излезли при NASDAQ. Така че направо даже не знам защо не го трейдвам него, когато
Price action през златото е такъв шит. Нямам обяснение. Сега тук има Bullish Gap. DTMA. Най-вероятно ще оберем лоу на този 15-минутен кендъл. Мисля да върна пак 10 контракт. Но тези равни лоус, тук тренлайн. Искам да оберя тези лоус. Да тапнем в булиш гапа на 15 минути. И евентуално там да видим дали ще има някаква реакция. Добре, обрахме ги лоус. Така, тестваме сега да тестваме този имбаланс. Айде, падай, падай. Това въобще не знам какво иска. Ужасен рейндж, ужасен рейндж. Обмислям да приключвам май тази сесия. В смисъл, близо $300 профит. Е окей. В смисъл, не е нещо вау, ама е окей. Просто нищо интересно не се случва. Аз не мога да си измисля трейд. И то проблема е, че ако си измисля, може и да ми е грешна мисълта. И ще стане проблем. Ето тук в случая NASDAQ от 50 е стигнал до 65, т.е. още 15 поинта е дал отново NASDAQ директно, без да се замисля, директно. Значи от тук колко трейда можеше да се хванат само от този булиш булет на една минута. Плюс EMA. Над Вилапа сме. В смисъл, NASDAQ, честно казано, сега си се движи. Има ликвидност за отбиране тези equal highs. Ето тук. То тук ги е цъкнало леко ден, рядко ги оставя и така. Така че, честно казано, NASDAQ изглежда доста добре. Може би просто не мога да му гледам футпринта на NASDAQ, защото съм от лаптопа, от Air и има много малък екран.
А пък Nasdaq, неговия футпринт, кендалите на 5 минути са огромни и не мога да ги виждам на този малък екран. Ще трябва да отворя по... Ще си купя по-голям екран, просто по-голям монитор. И тогава ще се оправят нещата. Иха! Златото е тръгнало да се изсипва. Направил е бериш булет. Добре. Хм. Ето, добре, че в случая се затворих на личния акаунт. Две от позициите на Profit и на Apex не съм рискувал да му влизам на лонг тук. Затова продължава. Добре. Сега тук имаме един bearish gap, който е инвъртнат. И тук що го ретестнахме. Така че може да има нещо интересно. Сега ще видим. На 15 минути обаче тук може да остави BPR за надолу. И в случая просто защото сме толкова ниско долу, не ми се шортваше. Но ето това ниво тук, явно това не е било buy. Най-вероятно това е било limit sell. И може да се види как го респектираме веднъж, втори път и след това цената дропва. Така че може би един сел оттам нямаше да е никак лош. Но, ови, не ми се искаше да му влизам на сел. Хм. Ще изчакаме още малко. О, мане. GBP-то леш. Долара си расте. Този бериш гап, за който говорих от 9, вече сме го подминали. Който обяснява и дропа на златото. И колко много rejection имаме за нагоре по принцип. Но това нас не ни грее, защото те са някакви огромни уикове. И не ми се влиза, честно казано, с някакъв огромен стоп-пост тук и да чакам някакво огромно движение или нещо такова. Така че за сега изчаквам. Евентуално за нещо по-смислено.
Я да видим какво правят момчетата в Discord. Някой е хванал шорта. Между за хората, които искат да влязат и в Дискорда, ще има линки в описанието. Георги доста полезна информация споделя в Дискорда. Аз също се старая. Тук $405 профит за един ден. Да, като цяло може да видите, че момчетата си правят редовен профит в Дискорда. Поделяме с ноу-хау. Сега като правя тези записи ми е трудно да пиша в нью-йоркска сесия, обаче те пък мога да ги видя тези записи после в YouTube, така че. Ние си пишем по цял ден с тях, така или иначе. Така, да видим. Тези лоси искаха да бъдат обрани, то си ги обра и то с бая моментум. Сега въпросът е и тези лоу са обрани тук. Е този лоу. Но все още сме в bearish order flow. Така че за сега, ако искаме лонг, ще трябва да изчакаме със сигурност. Цената дропва стабилно. Имаме стабилно разминаване между Futures и CFD. Сега ще ви го покажа даже. Ето го. Брутално разминаване. Така. Добре. Не, този лоу трябва да се замине. Аз мисля, че имах един рънър на някои от акаунтите. Да видя дали ми е стопнал вече. Не, тук. Да, стопнало ме е. В смисъл, стопнало ме на break even. Не е нещо. Не е някакъв проблем. Но ето сега, това е доста шит. Защото на CFD ще направим някакви equal loss тук. А на Futures сме много далеч от този лоу. И ако на Futures тръгне да обере този лоу, което най-вероятно ще го направи, това означава, че на CFD направо ще се пръсне да пада. В смисъл ще се убие да пада. А NASDAQ пак през това време пак се е дал 10 поинта. 43, 58.
Ево 53. Ако влеземе някъде от тук до тук, штрак, штрак. В смисъл това може да се фарми яко. Както и да е. Така, мале. Влезе някакъв байн баланс. Но разбира се, моят лаптоп ще заренджи, ще залагва, ще му се разкаже играта точно в този ключов момент. Unfinished business имаме тук. Демек не е много добра идея да се влиза на лонгове, защото най-вероятно ще се върнем да го разрешим този unfinished business. Все пак, аз му влязох тук на лонг, но от личния акаунт и директно премествам стоп лос на break-even, защото не ми се рискува. Уху! То тук нещо ме е забил пак. Добре, доволен съм. Доста доволен даже. Пак респектирахме това ниво. Сега в случая това не е кефи, когато имаме такива разминавания, защото ако бях влязъл на лонг на... Аз съм забил май. Да, това, което трябва да казваме, че ако бях влязъл на лонг на Futures, примерно, нямаше да бъда взет. Ако бях влязъл на CFD, щях да бъда взет с този лоу тук.
Тук оставихме доста имбаланси. Смятам, че това е единственото, което ме притеснява Unfinished Business, но оставихме доста имбаланси, така че смятам, че някъде от тук цената вече може би ще се запъти към това да ревърсва за нагоре. Въпросът е дали преди това ще ме стоп лосне на entry на личния акаунт, тъй като ентрито ми е 44, в момента цената е на 46. Бяхме стигнали най-висока точка 48. Може би нямаше да е лошо да затворя всичко на 48. $4 движение. При положение, че имаме unfinished business. Да, доста близко от това да ме стоп-лосне, но все още не е. В смисъл, точно ме стоп-лосне на break-even, да, ама все пак не ми се иска. Но най-вероятно ще ме стоп-лосне и след това ще с новия едночасов ще направим свип вече на този лоу и на фьючерс и вече след това ще можем да ходим нагоре. Спокойно. Да, доста е близко от това да ме стоп-лосне. Ако ретестваме този имбаланс, съм чао. Тръгваме нагоре, what the fuck? Не, че се оплаквам, в лонг съм. Fuck it, момчета и момичета, ако има момичета случайно, мисля да приключвам лайфа, тъй като лаптопа ми супер много започна да загрява, да лагва. Ще се следя трейда за този лонг, най-вероятно ще прибера take profit на 3355, ако отиде или ще оставя за по-дълго, ще видим. Може би ще трейдвам до към 6.15, 6.20, 6.30 максимум, тъй като в един час имам среща в бара. Доволен съм от днес. 300 профит, 280 всъщност профит на Apex. И още... Това ще ви кажа. И още 783 на FTMO. Така че $1000 ден, мисля, че
е окей. Личният също е някакви къси там 30-40 долара или нещо такова профит, тъй като ме стопвал на няколко пъти на break-even. И да, мисля това да е за днес. Сега виждам, че тук реагира пак от този Bearish Bullet. Лаптопа ми лагва и загрява, така че това ми пречи на трейдинга. Влияе ми емоционално, ядосвам се, забива ми, забиват ми програмите. В смисъл, като не правя запис е окей, обаче като правя запис е много зле. Така че ще видя как да го реша този проблем. И да, това е за сега. За хората, които искат да си купят Apex акаунти и да не рискуват своите пари, линк ще има в описанието на... Не в описанието, в коментарите на клипа ще има линк и ще може да си вземете Apex с 80% намаление. Ако пуснат 90% намаление, отново с код STAN ще имате и 90% намаление и реално 50 000 долара акаунт ще ви струва само около 18 долара. Така че ще рискувате само 18 долара от вашите пари, а няма да рискувате 50 000 или нещо такова. Смятам, че особено за хора, които все още се учат, това е възможно най-добрият вариант. И ако го паснете, после може да си вържете още един Apex и още един Apex и да направите доста капитал. И това е. Приключвам лайфа, тъй като вече започвам да се напрягам. До следващия път. Ето не е лайф, за мен е лайф. Вие ще го гледате на запис.